Уважаеми зрители, вие отново сте с телевизия СКАТ и нашето вечерно издание на Дискусион студио. Продължаваме разговор с Цветан Манчев, лидер на БСС Радикали и кандидат за вице-президент от Патриотичния фронт. За актуалната ситуация в страната и не само. Господин Манчев, започнахме така разговора по-скоро от гледна точка на икономическата ситуация. Да погледнем обаче политическата. Символ на какво бяха предишните две издания на парламента, 45-ти и 46-ти, които така, трудно може би някой оценява положително, освен самия президент Радев. Според мен 45-тия и 46-тия парламент бяха един ефтин цирк. В тези два парламента се показва българското общество как не може да се понася с един друг. Хората не могат да се понасят един друг. Видяхте колко беше сепариран и 45-тия и 46-тия парламент. Но при всяко положение новите играчи, тъй като при всяко има нови играчи, новите играчи допълнително уплътниха терена. Има разочаровани хора, също е нормално, но и едните, и другите, и в един, и в другия парламент просто се разчиташе, че ще се получи нещо. Ще има някакво правителство, тъй като без правителство не може. Няма как. Тоталната безотговорност на политиците, слизането до махленско, хулиганско ниво, болонки, не знам какво, не знам що, всичкото това просто беше толкова грозно, че аз се чудя как тези хора смеят да се наричат политици и как имат, с какви очи сега на тези предстоящи парламентарни избори ще искат доверието на хората отново да гласуват за тях. Вие сте активен човек в българската политика от много време. Представяли ли сте си, че ще стигнем до момента, в който за една година три пъти ще гласуваме на парламентарни избори? Не, не съм си представил такова нещо, но не забравяйте, че всичкото това може би е позитивно за пропрезидентските проекти. Нека да не забравяме тук и тази така скрита ръка на президента. Първо, той има интерес и имаше интерес да управлява достатъчно дълго време със служебни правителство, вече второ служебно правителство, след което се умя да си създаде и политическа формация някаква, която може би нарочно стъпи върху съществуващи партии, а не се създадете първо, не се учреди и може би няма никога да се учреди това нещо. Но и тя е една сериозна пропрезидентска политическа формация от гледна точка на това той да се умее да ангажира допълнително гласове за неговата кандидат-президентска кампания за втори мандат. Да не забравяме, че на него целта му е тази. Дали после целта му, ако има конституционно мнозинство, да променя конституция в пропрезидентска държава и така нататък, и така нататък, аз смятам, че това не е добре за България. Така хипотеза не е добре за България, защото в света има само две президентски републики, в които се живее добре, които са добре. Това е Франция и Съединените американски щати. Но ние сме много, много, много далече от тях. Те са изградени демокрации, така стотици години изграждани демокрации, съвсем по друг начин е. Но това е едната страна на нещата. От другата страна на нещата, пак казвам, старите муцуни се опитаха през нови места да влезат. Майя Манолова, Татяна Дончева, нали, всичкото това нещо наново да дойде. Много трудно бихме се откъснали от всичките тези леви елементи, изпадащи, изгниващи, изпадащи от БСП. БСП се изчиства и всичкото това старото се опитва да създава някаква формация, да създава около себе си някаква енергия, която да я включва в било такива коалиции, било да се отиде някъде другаде. Просто голям проблем е наистина.
Лявото е в разпад, наистина е така. Защо обаче махалото не мина силно вдясно? Може би тук вече и политическа партия ГЕРБ носи определена отговорност, защото те претендираха, че те са десница, но те по-скоро са някъде в центъра и в ляво и задържаха твърде дълго махалото там, не дадаха възможност на естествената енергия просто да се развива. На този фон, какво очаквате след предстоящите парламентарни избори? Просто повече, че ситуацията 2-1 с президентските по-скоро ще нагнети още повече политическо напрежение, от което май сега имаме най-малко необходимост. Ами аз очаквам страшно много черен пиар. Невероятно много черен пиар. Колкото и да се говори за едни добри, едни чудесни избори, пиара ще бъде ужасяващ. Черният пиар ще бъде ужасяващ. Ще се гледа на всеки под полата, на всеки къде ли не. За всичко дори ще има лъжи, както имаше случай, Татяна Дончева си позволи да изрече лъжи по отношение на един от кандидат-президентите и то от ефир, в ефир. Разбирате ли, терена е страшно много уплътнен. Невероятно много формации, част от тях така, по-големи, част от тях по-малки, невероятно много формации се опитват да се реализират в момента. На тези избори ще бъде много трудна реализацията. Битката ще е според мен за всеки глас и това, че изборите ще са 2-1, това помага повече на партиите, защото по този начин те ще си дигнат резултата, отколкото на кандидат-президентите. За тях е не от такова значение, но не очаквам да се получи нещо по-различно от предишните два парламента. Той отново ще бъде фрагментиран, отново ще бъде разпилян. Да, има някакви ангажименти вече на определени политически формации за следизборни коалиции, следизборни споразумения, в които аз обаче силно се съмнявам, защото когато минат изборите и когато се види кои ще са хората, които ще седнат около така наречената баница и ще започнат да я делят, тогава винаги има някой по-лаком, който казва аз искам повече, аз не искам това и това нещо би се разпиляло. Колкото и добра идея да има в него, ако въобще има добра идея, а не само да се държи управление по някакъв начин. И не прогнозирам този парламент и това правителство, което ще се създаде. Може би ще има и още една реплика негова, но не прогнозирам този парламент да посъществува повече от, може би, година, година и нещо. Каква трябва да бъде ролята на един президент при формирането на правителство, особено в кризисни ситуации? Всъщност ние имаме различни примери за това. Имаме, макар изучени от левицата, двама президенти с коренно различно поведение. Единият беше Георги Първанов, който буквално си беше архитект тогава на тройната коалиция, която издигна кабинета Станишев. Видяхме Румен Радев, който така бе, или поне на повърхността изгледаше доста по-пасивен при формирането на правителство. Да, на Румен Радев нещата му бяха вързани в кърпа просто. Той нямаше защо да участва. Първо, нека да не забравяме, че Румен Радев е един военен човек. Уважавам всички военни, но той не е политик. Георги Първанов беше преди това и лидер на левицата. Той е политик с богат опит и се умя да направи архитектурната конструкция по сглобката на тройната коалиция, която се оказа пагубна, разбира се, за България, но няма значение. Аз обаче ще ви върна малко по-назад. Нека да поговорим за президент като президента Петър Стоянов, който в тежката ситуация тогава, когато всичките бяха на улицата, хората също бяха излезнали на улицата. Тогава беше доста по-тежка и доста по-масови протести, доста икономически доста по-тежка ситуация. Той се умя да намери подходящите форми и се умя да подпомогне политическите сили по един или друг начин, включително и със собствени действия, за да може България да тръгне напред и за да може хората да се приберат в къщите си. Не, че от следващия ден е паднала цената на тока. Няма такова нещо. Примерно. Или са се напълнили магазините. Не, не са. Но не излезе си уморок да поере хората срещу
Народното събрание тогава. Знаете ли, юмрука много ми прилича. Юмрука на Радев много ми прилича на юмрук от паметниците, част от паметниците, които са останали тук в България на, на поробващата ни съветска армия. Хубаво е тези паметници като символи, като символа на мавзолея включително, да бъдат премахнати. Не заради нещо друго, не че има някакъв сериозен проблем с тяхната архитектура, но те са символ на нещо лошо. Така че на, на тези паметници ми прилича и юмрука на господин Радев. Да се върнем отново на кампанията, не само президентската, понеже казахте, че очаквате мръсна кампания. Много интензивни станаха информациите по медиите и сега отново се разгаря един скандал, като някой го определят като отворената кутия на Пандора. Толкова отворена ли е кутията на Пандора в момента? Имам предвид всичко това, което излиза покрай офшорни зони, офшорни сметки. Още повече, че не бива да забравяме, че всъщност имахме Панама гейт. Тоест, това е втора част на нещо, което вече сме гледали отново с големи мащаби. Знаете ли, целта на всичките тези неща още не беше България. Целта е световния елит. Световният елит дълго време се беше самозабравил, използвайки използвайки тези офшорни компании, които са разрешени в крайна сметка. И аз не виждам нищо лошо в това да има офшорни компании, стига те да бъдат създадени и да бъдат експлоатирани по съответните ясни правила, било то на страните, в които са, било то на Европейския съюз, тъй като има правила. Ако всичко е декларирано както трябва, разбира се, че така. По отношение на, на тук последните закачки, които са, задавам въпрос, че какво е по-различно от, на Пеевски офшорните компании от на Асен Василев офшорните компании? Има някаква разлика между тях? Ама ако си пуснете така ефирните медии, единия излиза лош, единия излиза добър. Ами един излиза добър, един излиза лош. Сега в крайна сметка аз не мога да кажа кой е лошия, кой е добрия, но единия обаче нека да не забравяме, че фигурира и в имената по закона Магницки. Той трябва да дава страшно много обяснения. Но по времето, когато политическата сила ДПС е участвала в управлението, там винаги се случва и злоупотреби. Това е характерно. Тя не е българска партия, тя е антибългарска партия. Това е пределно ясно. Сега, дали господин Василев, неговите компании са такива, дали има злоупотреби, това нещо те първа. Проверки ще докажат дали ще има такива, дали няма да има. Както и дали ги е декларирал, защото това също... Да, важно е дали ги е декларирал. Пак казвам, ако се спазват правилата на съответните държави, правилата на Европейския съюз, правилата на държавата България, няма лошо български граждани да имат офшорни компании насами натам по света. Цял свят ползва тези офшорни компании под някаква форма, за да намали данъчната тежест на собствената си фирма или фирми, или без значение какво. След като измислено света, значи го има. Не ние трябва да се бориме срещу офшорните фирми, света трябва да се бори срещу тях, ако иска да има достатъчно средства за преразпределение, както в момента има средства за преразпределение за социални дейности, за каквото и да е, просто трябва да се стигне до тия офшорни сметки. Аз мисля, че това е целта и на този конгломерат от световни журналисти, които дебнат и стигат до тая информация. В тази връзка много се говори не сега, през последните години в България за правосъдна реформа. Но сякаш всички приказки са кой каква квота да има във Висшия съдебен съвет. И там, поне на мен отстрани ми изглеждат нещата, като две лобита, които се борят кое да вземе надмощи. Някак си истинската, същностната дискусия за това каква трябва да бъде правосъдната система и кое трябва да се промени в нея, че да изглежда добре, да бъде подредена правилно, всъщност остава на заден план, ако въобще съществува. Знаете ли, тази правосъдна система ни беше завещана от социалистическа България.
всичките успели и неуспели членове на комунистическата партия, които бяха в по-активни позиции. И те направиха така, че тази правосъдна система с тези хора, с тези членове да бъде вътре. Създадаха президентски квоти, създадаха парламентарни квоти, създадаха квоти. В момента, в който има намесена политика в правосъдната система, тя не е оставена сама да се занимава с правосъдие. Ще ви припомня случая от вчера. Човек, който тормози, невероятен тормоз, имаше го навсякъде и по медиите, тормози хората в едно софийско село. Най-накрая прибира няколко пъти, той е и регистриран, мисля, че и съден и така нататък. 8 пъти, да, 8 пъти. Лежал в затвора. Има сигнал срещу него, разбира се, че прибират го и след 24 часа там, другара съдия, даже така мога да го нареча, другара съдия, просто го пуска, защото той е едно добро момче, той е свестно момче, тия хора трябва да бъдат просто прибирани и трябва да бъдат пускани. Тогава обикновените хора ще стигнат до извода, че ето, има правда, има нещо, което ни защитава. На такива случаи трябва да се обърне внимание повече, отколкото да се гонат някакви летящи килимчета. Мисля, че няма да има абсолютно никаква промяна в това, кой ще бъде председател на Висшия съдебен съвет, на това, кой ще бъде председател на ВКС и така нататък и така нататък. Това трябва да произлезе с една обща промяна на правилата и да се заменят с нови хора. Рибата мирише от към главата. Според мен тя рибата вече, за която говорим като правосъдна система, тя е отдавна вмирисана, изядена и унищожена. Трябва да тръгнем от най-обикновеното, най-обикновената справедливост за обикновените хора, като този побойник или като който и да е друг. Всъщност това е нещото, което е най-близо до хората. Битовата престъпност, ето такъв тип организирана престъпност, защото очевидно този е ръководил 2-3 души и просто са дерибействали. Това е точен термин. Значи има две неща. Там може да ги разделим нещата. На едното е правоохранителни органи, другото са правосъдни органи. Правоохранителните органи си затварят очите. Той даже, така, се запознах горе-долу подробно, той даже си е позволил да къса и пагони на полицаи, които са идвали преди това да му правят някакви забележки и така нататък. Но закона никога не се е стоварил с цялата си строгост върху него. Аз не смятам, че законите са ни лоши, просто те трябва да се прилагат както трябва. Трябва да се затворят допълнителните вратички за заобикаляне на закона и за такъв тип рецидивисти, тъй като за мен той е рецидивист, тъй като има много присъди преди това и много такива случаи с наркотици, с побоища, с заплахи, с кражби. Такъв тип хора, просто те никой няма да се променят и за тях всяко едно облегчаване на наказанието, което имат от гледна точка на те се променили, то е ясно, че никой няма да се променят. Там закона трябва да е категоричен. Трябва винаги да се слага максималното, предвидено по закон, а иначе не, че максималното е малко. То е достатъчно, то е съобразено и с европейското законодателство. Но хората се притесняват от това. Първо, правоохранителните органи не си вършат работата, разбиват ви колата, открадват нещо отвътре и идва една патрулка, пишете ни протоколи, губите 3 дена по описание на не знам какво си. Най-накрая идва някой от някъде и казва ми, не може нищо да направим по въпрос. Или хващат някакъв, който е откраднал, разбил е деско, или откраднал е деска с тофона, или там CD-та, без значение какво, откраднал е нещо от колите, отишъл е, продал го е, купил си е дрога, нещата са свършили, той е регистриран за дрога, няколко пъти хващан и никой нищо не може да му направи. Понеже е за малка сума, понеже всичкото е за малко, никой нищо не може да му направи. Хората виждат това. Хората, там е тяхния усет за справедливост. Това е по-важното. Там трябва да се обърне внимание. Как да завършим този разговор? Финални думи на фона на предстоящата кампания. Точно една седмица остава, докато започва официално кампанията. Вярвам в мъдростта на българите, вярвам в България и Бог да я пази. Благодаря за това ваше участие. Чухте Цветан Манчев, лидера на БСС Радикали и кандидат за вице-президент, издигнат от Патриотичния фронт.
Толкова от нас за тази вечер. Останете с програмата на телевизия Скат.